Добър вечер на 21 ноември. Вие сте с новините на TVN, аз съм Йоана Ангелова. Ето и важното от деня. Отрова за мишки е причината за смъртта на детето от кардам. Какви са нередностите при съхранение на дърва през зимата? Екоревю в защита на околната среда. Трима души загинаха при тежка катастрофа на пътя Силистра-Русе. Челният удар между два леки автомобила е станал днес в ранния следобед. На място са пристигнали полицейски екипи и екипи на пожарната. Пътят бе затворен в продължение на часове. За да бъде освободен загиналият водач, се е наложило да се режат ламарините на една от колите. В другият автомобил е пътувало семейство. Жената е загинала на място, а съпругът е бил транспортиран в болницата, където и той по-късно е починал. Тежката катастрофа станала на прав участък на непрекъсната разделителна линия. Отрова за мишки е причината за смъртта на детето от кардам. Това каза главният прокурор Сотир Цацаров днес. Припомняме, че преди дни 9-годишно момче почина в болницата, а две от сестрите му бяха приети в много тежко състояние. Разказваме още. Вече са готови три от експертизите – токсикологична, съдебно-химическа и съдебно-медицинска. От тях става ясно, че основната причина е силно натравяне. Няма да правя по обясними причини каквито и да е изводи относно евентуална наказателна отговорност, тъй като това е решение, което в близките дни ще вземат колегите от съответната прокуратура. Те ще обявят малко по-подробно резултатите от тези експертизи. Основната версия е, че препаратите са били използвани за унищожаване на гризачи. Те са били поставени в отвори в стените. Поред една от водещите хипотези на експертите, става дума за много силно действащи промишлени отрови, за изключителна близост на леглото на детето до мястото, където те са се намирали и за настъпило в резултат на това силно отравяне и то дори от самото вдишване, от непосредствената близост на, ако мога така да ги нарека, отровните примамки. Причината за смъртта на детето е свързана и с недобрите условия на живот на семейството, каза още Цацаров. Продължаваме. 5 години ще плащат шофьорите, извършили нарушение на пътя. Това гласи предложената от Комисията за финансов надзор бонус-малус система. За момента се обсъждат два варианта, като избраният ще влезе в сила през 2021 година. Повече по темата от Вера Балабанова. В първия вариант, предложен от Комисията за финансов надзор, има 15 различни класа. Те ще определят цената на застраховката. Базовият, т.е. основната цена на гражданска отговорност, е 6-ти подред. 5-те класа преди него са за бонус, а останалите 9 за малус. Отстъпките за съвестните шофьори стигат до 23%, докато завишенията за нарушителите могат да достигнат до 400%. Вторият вариант е с 20 класа. Поощрителните класове са 7, а малус класовете са 12 на брой. При този вариант отстъпките достигат 25%, а нарушенията на водачите могат да оскъпят застраховката отново с до 400%. Например, ако водачът отнеме предимство или шофира с алкохол в кръвта между 0,8 и 1,2 промила, според първия вариант ще получи 5 наказателни точки, а според втория – 7. Това ще оскъпи застраховката му с 240 или 250%. При всяко подновяване на застраховката, ако водачът няма нови нарушения, ще преминава в по-нисък клас. Така, за да достигне отново базовата цена, ще му бъдат необходими 5 или 7 години. Но ако направи друго нарушение, рисковият клас продължава да се покачва. Съответно, се покачват и годините, в които той ще плаща по-висока застраховка на автомобила си. Експертите са съгласни с въвеждането на система, която да поставя по-сериозни санкции пред нарушителите с цел превенция на произшествията на пътя. Но смятат, че предложените сега варианти имат недостатъци, които трябва да бъдат обмислени преди приемането им. Хубавата страна на системата е, че тя може, позволява да се обучават водачите допълнително в курсове за безопасно управление, които да избягват критични ситуации,
с цел намаляване на произшествията и това ще намали точките, които се е натрупал МАУС, точките, които е натрупал водача в системата и ще намали съответно сумата, която се плаща за страховка. Моето мнение е, че ще окаже възпитателен ефект върху водачите на първо място, макар че при нас тя се сключва на автомобила, не на водача. Не оценява конкретно състоянието на водача, доколко той е дисциплиниран, а как се използва автомобила. Тук има един минус, ще направя едно отклонение, че ако автомобила се продаде, има вероятност новия собственик да получи в наследство и натрупани негативи върху този автомобил. Дали те ще бъдат оценени при смяната на автомобила, дали застрахователът ще намали вече тежестта на застраховката, това предстои да разберем от тук нататък. А относно това, дали тя ще окаже влияние, мисля, че ще окаже влияние, щом знаеш, че с допускане на нарушения ти почваш да плащаш по-скъпи застраховки, може би ще се стигне до там, че някой водач просто няма да може да застрахова автомобил след много агресивно и опасно поведение на пътя. България е на последно място по органно донорство в Европейския съюз. Шуменска област не прави изключение. От 1996 година до сега в местната МБАЛ са извършени реплантации на едва 7 пациента в мозъчна смърт. За 23-те години, откакто в Шумен е стартирал процесът по органно донорство, до сега е имало над 50 случая на пациенти в мозъчна смърт, които са били подходящи за донори. Над 1100 българи, нуждаещи се от трансплантация, живеят с надеждата да водят нормален живот. Сред тях бе и 28-годишната Илияна, която години наред чакаше да получи трансплантация на бял дроб. Състоянието ми е много... не може да се предвиди. Не съм добре и стабилна, утре може да не съм. Може утре да хвана инфекция, да се влуши. Чудото за нея се случи, но в Австрия по линия на евротрансплант. Времето обаче не винаги е достатъчно. Преди 2 месеца имахме такъв донор, такава жена, но поради забавяне и връзка с близките, трудна координация, не се осъществи. Тоест, ние пропуснахме на двама пациенти, очакващи листа да им бъдат трансплантирани въпреки си, да им бъде трансплантиран черен дроб, поради забавяне. В България да се намери донор продължава да бъде трудно. Задават се много въпроси. Е ли сигурна мозъчната смърт? Да, сигурна е. Дори и в абсолютно всички донорски бази тя се доказва по един нормативно определен и медицински утвърден стандарт за диагностика. Заради недостатъчния брой на донорите и честия отказ на близките да дарят органите на починалия, Министерството на здравеопазването стартира националната кампания под мотото «Да, за живот». Тя акцентира върху необходимостта да се говори за донорството, за да се вземе решение за тежък в семейството момент. В началото на отоплителния сезон граждани сигнализират за нерегламентирано складиране на дърва и въглища. Става въпрос за общите части в жилищните сгради. Според законът за управление на етажната собственост, такова съхранение е напълно забранено. Оказва се практика хората, отопляващи се на дърва и въглища, да ги съхраняват на непозволени за това места. В повече случаи, освен дървата, са складирали изключително много други боклуци, всякакви дървени неща, стари мебели и така нататък, които са изключително опасни. На много места сме ги премахнали с времето, почистили сме, но на много места се стоят. Темите са винаги актуални на всички събрания. Оправданието на по-възрастните е, че не могат сами да носят дървата, защото са тежки. Затова и ги държат възможно най-близо до дома си. Кой да ми помага? Тя имам на внучка и на дъщеря и тя на работа цял ден. Като се върнат, искат да им топличко. Я спаля печката, умарям се. От пожарната служба подчертава, че складирането на дърва и въглища е опасно, особено при възникване на инциденти. Преди един евентуален пожар наистина обстановката много се осложнява. Първото, което е и най-важното е, пътища за евакуация се задимяват, хората не би могло да се евакуират от дадена сграда. Също така да не говорим, че има затруднения и за нашите екипи. Не малко има случаи, когато такива материали, макар те и не горими, казах пак, може да са не горими като изоставени уреди, употребявани, се оставят пред таблата за вътрешни пожарни кранове, пред електрически табла, което
затруднява нашите действия и ги забавя. При установено нарушение законът предвижда глоба от 20 до 350 лева. Българският еврокомисар Мария Габриел бе избрана за заместник-председател на Европейската народна партия на конгрес в Загреб. Нейната кандидатура бе подкрепена от 442 делегати. Премиерът Бойко Борисов поздрави в социалните мрежи Габриел за най-добрия резултат от всички кандидати. Тя е комисар за цифровата икономика и общество от юли 2017 година. В следващия мандат на Европейската комисия през 2019 до 2024 година е посочена за комисар на иновациите и младежта. Ще ръководи политиките на Европейския съюз, свързани с програмата Хоризонт Европа, иновациите, научните изследвания, програма Еразъм, образование и култура. От света. Тонове пясък засипаха крайбрежните райони на Северна Каролина. Най-пострадали са бреговете на Outer Banks. Силните ветрове и бурното вълнение изцяло промениха пейзажа и разположението на дюните около градчето Avon. Дългата верига, бариерни острови, каквито са бреговете на Outer Banks, често посрещат капризите на лошото време от Атлантическия океан. Разрушителни последствия има и в райони, които наскоро бяха ударени от урагана Дориан. Силни ветрове подхранваха масивни вълни, които разрушиха дюни, излагайки множество домове на мощния прибой. На брега е изнесен толкова материал, че дворовете на местните жители потънаха под метър пясък. Засипани са пътища, магистрали, коли и цели плувни басейни. Жителите са блокирани в градовете, а посетителите не могат да излязат. Придвижването в района е силно ограничено, а обществените сгради са затворени. Цялата налична разчистваща техника е излязла, а пожарникари отговарят на повиквания. Властите съобщиха, че ще мине време, докато разчистят навсякъде и молят за търпение. Петима души загинаха при експлозия в семейна фабрика за фойерверки в Сицилия. Сред жертвите са 71-годишната съпруга на собственика, както и двама служители. Други трима души са ранени, сред които и синът на собственичката, които са откарани в болница в Палермо с тежки наранявания. Взривът е станал, докато във фабриката правили фойерверки за предстоящите новогодишни празници, които италианците традиционно отбелязват с много пиротехника. Пожарникарите претърсили мястото за други евентуални запалителни средства. Причините за експлозията за сега не са известни. Рязко сменяме темата. Екоревю показва костюми, направени саморъчно от деца. Уникалните модели са изработени от отпадъчни материали, а тяхното предназначение – да се разпространи идеята за опазване на околната среда. Училищен физкултурен салон се превърна в арена на модно екоревю, а в паузите се проведе състезание по разделно изхвърляне. Ученици от началните класове се ангажираха с идеята за опазването на околната среда. Научиха как се рециклират отпадъците и защо е важно да ги изхвърляме разделно, т.е. в цветните контейнери. Трябва да се рециклират, обаче е хубаво да ги рециклираме, защото може после да станат нови неща от тях. В модно дефиле децата показаха ръчно изработени костюми от найлонови турбички, капачки, хартия и сламки. Госпожата ни помогна да направим костюмите, че да ги направим много хубаво. Нашите костюми са направени от тези неща, за да може да ги запазим и дори ако ги фалим някъде и те се различат, те се станат на прашет, за да не забърсят природата. Всяко едно от децата имаше своя лична причина за участие в еко-ревюто. Не искаме да пазим природата, защото животните могат да умрат от нея, от мръсотното, а пък ако опазим земята чиста, нито едно животно няма да умре. Създаването на тоалети от отпадъчни материали се превърна в игра за малките ученици и по този начин те запомниха най-важните правила за живот на планетата Земя. Известната русенска група Клеймор празнува 20-я си рожден ден. Поводът ще бъде отбелязан в събота с концерт, в който ще вземат участие стари членове на групата, както и приятели от музикалните среди. През 1999 година Камен и Мартин, барабанист и китарист, създават Клеймор. Към финалния състав се присъединяват Емил и Цветомир. Ние свирим по-скоро симфоничен метал,
което няма нищо общо с Black Death, нали? Да избегнем тези граници е крайно време по принцип, с прогресив елементи, с народни елементи в новия албум съответно ги използваме, както и за бъдеще ще има още изненади. На сцената ще излязат двама от предишните вокалисти на групата. В музиката ще има по-нестандартни елементи, за които ще се погрижат една народна и две оперни певици. Музиката, която творим, е всъщност начина ни на мислене, това, което чувстваме, какво се случва около нас с живота ни. Така че това е по-важното, да може да преведем нашата емоция, да покажем на себе си като група и оттам на хората. Домакин на концерта ще бъде известен караоке клуб в Русе, а началото е точно в 22 часа. Още информация от Криси Борисова и Уебзона. Добре дошли в Уебзона. Днес е световния ден на телевизията и искам да знаете, че всъщност признанието на зрителя е най-хубавият момент от всичко. Затова ви благодарим, че избрахте да сме заедно. А сега продължавам с любопитните новини от дигиталния свят. Изследователи от университета в Съсекс, Великобритания, представиха разработка на пълноценна холографска технология с тактилна обратна връзка. Устройството показва анимирани обекти в три измерения, видими от хората под всякакъв ъгъл и без допълнителни екрани. В технологията са използвани вибрации на звукови вълни, които да улавят и държат миниатюрни предмети във въздуха. За да направят изображението завършено, учените осветяват създаденото пространство с помощта на RGB светодиоди. Частиците са в състояние да се движат вертикално със скорост до 9 метра в секунда и хоризонтално с до 4 метра в секунда. Така човешкото око възприема резултата като пълноценен образ. След уникалната нова технология ще ви кажа за другата такава, която маха водата от подводните снимки. Такъв алгоритъм може да звучи като странно изобретение, но всъщност е решение на проблем, който фотографите и технологичните специалисти не успяха да преодолеят. Подводните снимки имат различни зелено-синкави оттенъци, заради които не виждаме истинските цветове на морското дъно, а технологията ги премахва. Така се разкриват реалните цветове на този свят. Алгоритъмът може да се използва за изследване на морското дъно и опазването на застрашени от изчезване корали чрез детайлно идентифициране на всичко случващо се под водата. Във въздуха обаче беше поставен рекорд от дрон по продължителност на полета. Безпилотният апарат е проектиран специално за транспортиране на медицински проби и е летял в продължение на 103 минути, цели 69 км над океана от карибския остров Сейнт Кроа до съседния Сейнт Томас. След пристигането си дори разполагал с още 30 минути време за полет. В момента се използват многоцелеви дронове с максимален живот на батерията само 30 минути, което налага ограничения в полетите. Стандартното транспортиране на пациентски биоматериали пък отнема около седмица, а някои заболявания налагат незабавно лечение. Новата разработка на квадрокоптера обаче вече решава този проблем, защото е захранван от горивни клетки. В опит да намерят решение на проблемите с бракониерството пък, учени от университетите в Оксфорд и Шанхай разработиха изкуствени рога на носорог от конски косми. Те се надяват, че фалшификатите ще наводнят пазара и ще свалят цените и търсенето, намалявайки ентусиазма на бракониерите да ловуват незаконно тези животни. А броят на носорозите в природата опасно намалява. Конете пък са най-близките им живи роднини, което ги прави идеален източник за материали за фалшивите рогове. Сега учените търсят начин за масово производство на продуктите, а трябва и да ги внедрят на пазара. Ето как, лоши хора карат добри да си губят времето. За пръв път пожелавам успех на фалшификат. Накрая ще ви осведомя, че японски учени от университета на Ямагата откриха в пустинята Наска в Перу 143 неизвестни досега гигантски рисунки.
На платното са изобразени огромни животни, чудовища, птици, линии и загадъчни същества. Формите на някои от геоглифите са определени с помощта на изкуствен интелект. Според специалистите, изображенията са създадени от 100 години до 300 години преди новата ера. Сега разработват карта на местността на основа на снимки от въздуха и се надяват, че новите резултати ще помогнат за разкриване на загадката. А надеждата е като слънцето, в което вярваме, дори когато не го виждаме. Вие обаче съвсем уверено може да влизате в сайта tvn.bg и Facebook страницата ни TVN България за повече новини. Хубава вечер от мен и до утре. Чао! Така се разделяме. Вашите сигнали и видеоклипове ни изпращайте на сайта tvn.bg. Лека вечер от мен!